Berbatov! Wonderful! Absolutely fantastic! A sublime goal from this rapidly improving Bulgarian. Димитар Бербатов era el empate para Bulgaria. Бербатов, гран тази топка, защото Бербатов е в чудесна позиция и 1-1, уважаеми зрители! 1-1 с гола на Митко Бербатов, превъзходно попадение. Końcem spotkania gola na wagę zwycięstwa strzelił jednak Dimitar Berbatov. Петров, топката излита 1-1! Това е гол за България! Гол на Димитър Бербатов, 1-1! Великолепно! Страхотен удар на Марков, сега Димитър Бербатов трябва да направи това, което очаквахме от начало. Бербатов, да! Удар отново на Бербатов и това е 2-0! 80 Minute на този. Kein Abseits, Berbatov. Bulgarien führt mit 1:0 durch ein Tor eines Bundesligaspielers. Силата на България, силата на Димитър Бербатов. Всичко свърши тук някъде, около 35-та. Potpuno nezapažen u prvom dijelu i evo prava lopta je stigla na Petrova i evo Dimitra Berbatova na pravom mjestu 1-1. Даниел Боримиров също, за да дойде часът отново на този. Най-резултатният в Телечи на Пиренейското слънце. Ние си подпечатахме визите за Европа. Разбира се, от напрежение, което съпъстваше все пак гостуването на нашия отбор, може да се предположи. Штрафного удара. И вы знаете, времена меняются, но какие-то вещи, какие-то традиции. А вот увидите, во всей красе футболисты сборной Болгарии, те два человека. The light rain. A textbook pass from Yankov to Leverkusen striker Berbatov scored his second goal of the match in keeping with the good form he's shown in the Bundesliga. Berbatov je u sredini, Berbatov i to je 2-2. Berbatov is 2 minutes before half-time for their team to equalise. Berbatov scores after a cross from Petrov. It's the Berbatov-Petrov connection that sees to the 3-1 scoreline in the 55th minute. На късо разиграват нашите. Добре тук. Чавдар Янков. Двойно подаване. Днешният ни съперник. Украйна е почти сигурен победител. Турците се борят за второто място заедно с Гърция и Дания. Сега обаче получава, за да се разпише за 2-1. Браво на Димитър Бербатов. Ball into the box and advances for Dimitar Berbatov. He just taps it in 1-0 Bulgaria. Това, което много ни си иска. 3-0 за нашите, защото Бербатов направи фантастично изпълнение. Най-успешният ни. Мартин е избрал обходния маршрут и съм сигурен, че тук Димитър Бербатов никакви проблеми няма да има. Просто го виждах като нарисуван този гол. Para que venga el centro para Berbatov. Gol. Gol. Бербатов сега няма ли да дойде неговия миг? Гол и удар след този удар Бербатов. Положната зона Бербатов удар. И това е 2-0. 2-0 за България в 40. Илян Петров, меко подаване там Бербатов с глава и това е гол. 1-0 за България. В 20 детето на Валери Божинов. Може би отново ще има в този момент подобно движение. Димитър Бербатов няма да направи 2-0, празна врата и 2-0 за България. Тотално капна отбора на Словения. 80. Бербатов отбелязва своя четвърт. Jan Petrov. Jest okazja i jest bramka. Kontaktowy gol w samej końcówce pierwszej części spotkania. 2-1 już teraz. Отбора на Грузия в тяхно наказателно поле принудиха да направят грешки, от които станаха и голови. И то много дава пред вратата на Грузия. Не само по фланга, просто така ми прави добро впечатление всичките. Днеска игра много добро, бих казал, отлично първото време. С доста интересни атаки и положения.